Дами и господа, започваме с една изключително интересна среща. Един кратък филм, направо филм, не мога да го нарека репортаж, с български полицай в Съединените щати. Млад мъж, който обича професията си и вие няма как да не усетите това. Теодора Трифонова и операторът Добромир Иванов се срещнаха с него в Чикаго. Нощната смяна за полицай Брайан Бонев започва с сигнал за включена аларма в къщата на баскетболната звезда Майкъл Джордан. Намираме се на главния път в Хамън Парк, който е път 41. Този път разделя така града на източна и на западна част. На място се оказва, че са фенове на Джордан. Хората идват постоянно тук и паркират и се снимат пред вратата, обикновено като ни видят и тръгват. Хората много идват тук. Съм ги виждал с десетки чифтове маратонки, ги изкарват и се снимат и е абсолютна еуфория. Брайан Бонев работи от 3 години в полицейското управление на луксозното предградие на Чикаго, Хайланд Парк, а от 7 е полицай. Патрулира район с над 35 000 души население и разказва, че най-честите престъпления са свързани с битовата престъпност. Хората тук си живеят спокойно и си мислят, че на тях няма да им се случи. И съответно си оставят ключовете в колите и след това колите изчезват. Полицията в Америка е на почет. Всеки, когато има някакъв проблем, звъни без да се замисля. Нямат никакви резерви дали ще се отзовем, дали ще можем да й помогнем. Българският полицай, който е родом от Дупница, живее от 22 години в Чикаго. Пристига със семейството си в Щатите, когато е на 16. Печелят зелена карта. Няколко години по-късно променя името си от Благовест на Брайан. Разказва, че го прави, за да е по-лесно за произнасяне от колегите му. Винаги един американец ще знае, че аз имам акцент и съм от някъде. Но никога до сега не съм имал някакъв проблем с някой, че аз съм от някъде и аз му казвам какво трябва да направи и дали ще го арестувам и каквото да било. Като полицай Брайан е оборудван с най-модерните защитни средства. Разказва, че само бронежилетката, която носи постоянно, тежи над 10 кг. Отвънка на самия кавър имам 2 магазина за боеоръжие. Това е тейзър, който има вградена камера и когато се включи, камерата съответно се включва. Тя е да запише точно самия инцидент. Когато трябва да неутрализирате някой с този тейзър, записва целият инцидент. Имаш 2 заряда и съответно начинът, по който се тества, да знаеш, че е зареден. Това е също химикал или уред, който може да се чупат прозорци, при положение, че трябва да се извади някой от автомобил. Другото, което имам лампичка, това се използва, когато имаме разследване за водач, употребил алкохол. Оръжието е Smith & Wesson 9 мм. Значи цялата униформа 99% е заплатена от полицейски участък. Колко такива униформи имате? Бая. Значи, може би 2, 3, 4, 5, 6 чифта панталони, ризи има поне 6 с дълъг ръкав, 7-8 с къс ръкав. Значи каквото и да потребва, просто пише писмо или имейл до моя сержант, казвам му какво ми е необходимо и съответно те го закупуват без въпроси, без нищо. Последната година департамента е сменил изцяло автомобилите на полицаите с чисто нови. Във всеки джип има компютър. Имаме пояс, защото сме близост до езерото, а също така имаме и плюшени играчки. Значи плюшените играчки са идея на едно дете, което така му дошла идеята, когато полицайите отиват на някакъв домашен диспют или където детето е жертва, един вид да му подариме тази плюшена играчка с цел да му създадем малко по-комфортна обстановка.
Значи аз съм го дал много пъти и да ви кажа, че наистина работи. That's my sergeant. Hello, sir. Полицейското управление Бонев ни показва куфарчето си за събиране на веществени доказателства. Това е прах за събиране на отпечатъци. Едната е бяла, другата е черна. В зависимост ако повърхността, на която са останали отпечатъците е бяла, съответно ползваш черния прах и обратното, ако е черна, пък бяла. За самия контраст. Задържаните ги води първо в стаята за взимане на отпечатъци. Заключваме ги на пейката и всичката документация, която трябва да се свърши, и отпечатъци се взимат съответно на тази машина. Всичко е автоматично. Когато някой бъде арестуван и трябва да прекара нощта в нашия затвор, е точно тук. Това е мъжката част. Имаме също така душове, ако трябва. Празно обаче. Да, няма никой, иначе не мога да ви вкарам. Да. В управлението има и фитнес зала. Спортуваш и съответно ти приспадат от здравната осигуровка. Колкото повече здравословни неща правиш, толкова повече ти се намалява. При протестите след смъртта на Джордж Флойд са пострадали и двама български полицаи, разказва детектив Марио Вълков, който също от 14 години е полицай в Щатите, а през 2014 е отличен за полицай на годината. Всички животи са от значение, но начинът, по който го обърнаха да атакуват полицията с този лозунг Black Lives Matter, да атакуват полицията, да попават полицейски коли, да нападат, защото хора ние сме семейства с деца, с приятели и така нататък. Те просто нападат униформата, но не осъзнават, че зад тази униформа си човек. В Щатите работят над 40 български полицаи. В началото на годината създават и своя асоциация отвъд океана. Сред тях има шерифи, детективи и федерални агенти. Искаме да покажем на българските ни сънародници, че имат хора, които са в органите на реда, че трябва да се гордеят с българското си, което носят в себе си. Докато пътуваме към езерото Мичиган, Брайан разказва, че заплатата на полицаите в Чикаго варира от 50 до 100 000 долара годишно. Значи кажете, това са много пари. Първото, което това са пари преди да ви бъдат удържани данъците. Всеки един полицай плаща минимум 33% данъци от неговата заплата. Аз не съм личност, която се стреми да забогатее. 38-годишният Брайан станал полицай след завършени 2 полицейски академии. Самия процес от самото пускане на молба до назначаването ви на работа реално може да отнеме 2-3 години. А в същото време може да изгубиш тази работа за 100 от секундата. С едно грешно решение или с един неправилен коментар. На мен ми доставя огромно удоволствие да помагам. Да помагам на хората. Ако мога някой да променя живота му в малко по-положителна посока, мисля, че това е едно призвание за всеки един човек, който го прави. Нито парите, нито нещо друго може да ти донесат такова удоволствие.